Тракия, свидетелствам истинно и принасям дарове, велики Божи и Сине. И само Теб величая, о велики Боже мой, Ти, който си в храма си, избави ме. И една по една да пречупя всичките му пръчки. Така беше и с братята ми по света. Велики бяха без съмнение. Извоюваха много територии и освободиха много земи от поробителите си. И бяха непобедими. Но докато бяха единни. За отечеството работя, Байо. Кажи ти моите и аз своите кривици. А да се оправим и да ровим на едно. Ние, българите, отдавна се напълваме всичките сили да викаме към човечеството и свободата. Никоя страна нищо не се надяваме, никому за нищо не се молим. Всичко се състои според нас в нашите задружни сили. Против тях не може противостоя и най-силната стихия. Чисто народният мъж дава всичко, а себе си жертва. Гледай народната работа повече от всичко, повече от себе си дори я уважавай. Ние дейците сме дали живота за отечеството. Трябва да се мисли мъдро. Пъй да съветваме и да слушаме един друг, да избягваме и най-малка гордост, нищо да не присвояваме на себе си. Не е достоен за свобода, който не е готов да се жертва за нея. Ако умра, то знай, че после отечеството си съм обичал най-много тебе. С Богом, прощавай, невесто мила, отивам ази в незнаем път. Съдбата ми се вече решила. От образованието и възпитанието на жената зависят възпитанието и нравствеността на народа ни. Мъдрата жена съгражда дома си. Безумната го съпаря със собствените си ръце. Не хвали лична мома, а умна. Труда ражда доброто, а мързела злото. Поискаш ли чуждото, загубваш и своето. Каквото искаш да ти правят другите, прави го и ти на тях. Друг да те хвали, сам не се хвали. Много слушай, малко думай. Не знам, ако има по-голяма злочестина от тази, да принуждават човека да се отрича от народа, на който принадлежи, да го причисляват насилствено към чужда народност, да турят в устата му чужд език. Слушайте, цял славянски народен! Самото прибежище на българската народна книжнина е било в пределите на Стара планина в покръстените тогава българи. Те се съхранявала пренесената старотракийска от първо книжнина в древните времена. Ти, българин, не преощай се, знай свой род и език. Изгориха множество старобългарски книги, като изпроводиха няколко хиляди домродства във вечно заточение извън България. Много българи отиват по чужди език и обичай, а своя хулят. Затова тук написах за уния от серогатели, които не обичат своя род и език. Мнозина от нас са склонни да отричат всичко наше и да считат, че това, което е присъщо на европейските и американските народи, трябва да бъде наш идеал, без да преценят от гледището на нашия живот, допада ли ни то или не. Народе, погледнете днешните си държавници и ще видите бъдещето, което ще последва върху вас и потомството ви. Човек, който не знае и направи нищо добро за отечеството си, той е подобен на едно безсовестно животно, което живее само и само да се прехрани.